Когато вземете решение за инвитро лечение в Турция, не е необходимо да изчаквате. Достатъчно е само да се свържете с нас, назначим предварителните тестове. В нашата клиника терапията започва обикновено на втория ден от цикъла и следват още 4-5 прегледа. Пациентката се повиква на контролни прегледи до деня на пункцията. В деня на аспирацията на яйцеклетките двойката се настанява в единични стаи и им се назначава координатор, който им съдейства на собствения им език. Цялата терапия обхваща средно, приблизително около 2 седмици.